дали да ни пречи. И значи днес бяха 11 участника в 16-чаловия клас, 4 в Unlimited и 1 в пружинния клас. В пружинния клас няма да връчваме грамота, тъй като е само един участник. В Unlimited от 4 участника на първо място е Огнян. Браво! Браво! Заповядай, Огнян. Здраво, двете ръце. Браво! Обърни грамотата да видим и ние, де. Аз не мога. На второ място, така познатия Ботанен. Браво, Божо! Трети. Чрез малко. Днешния призор на първо място Милен. Браво! Браво, Милене! Цялата награда за първо място. Осигурена от архитекта, той ми забрани да го съобразя. Малко се държи, ей. Браво! И тримата. Не, аман! И комари нямаше. Стоян е вляво, Стоян ще се обади, че не знам където му е селото и там е вляво, там тук не е вляво. Ами... Хотел Горна баня. Това е най-близо, нали? Техно. Техно.